С 13 годишна. Какво съм правил? Говоря С 13 годишна. Глупости ли? Да изкараме ли чата? изкара направо чата. Имаме и твои снимки, имаме всичко. Знаем, че си. Какво правиш с 13 годишна? Какво правиш с 13 годишна? А ти ли си? А ти ли си? Така ли? И? Какво си писал? Какво си писал тъпта? Мръднина, ти ще ли си прочетеш нещата? Мърде! Нещата. Мърде! Искаш ли да си прочетеш нещата? Неща. Не искаш? Не. Що? Нищо така. Защо? Да ти извадя ли часа? Не, знам много добре. А защо? Деца, Не, Иван, да. жена. Жена ти какво ще направи, ако разбереш? Айде. На колко години си? Питам това нещо отговаря. Питам това нещо на колко? На колко? И какво правиш с 13 годишни? Ти знаеш, че има... Да, Знаеш? Не така да запалиш, да си тръгнеш. Стоя, тук си го... Какво ще да направиш с нея? Какво ще направиш? Сигурен ли си? Всичко си има парите. С колко неща ще си писал? Такива работи. Сигурен ли си? Абсолютно. Извади си ама. Стига. Дай си телефон, защото... Дай си телефон. Заключи колата ева. Ще се разходим. По-силно! По-силно! Стига. А, Сигурен ли си? Какво правиш с малките? Нищо съм правил никога. Що заехваш тебе? Нищо съм правил. Косата на що така? Искаш ли? Неща не пи. Какво правиш с момичето? Виждаш, че е по-малко. Говоря с човека. Знаеш, че е на 13? Тя не ти ли го каза? Тя не ти ли го каза още в началото? Може да поеда няма за 100 минути. Да. Спокойно. Парол, какво? Няма само добре, няма да правим така, че някой се не разбира, защото може да става напред. Да, вече хората не ние, знаете, виждам, че се разбрали. Аз подхождам на добро време. Ако не се върне добро, къде ти е имейл? на АБВ. Там чатовете ние ги имаме, тъй че да ги стриш. Не, аз ги нямам към... Аз там искам да се стриш, което се писал. Виждам, че подхождам добре с нас, така и аз подхождам с тебе.
Какво, кажи ми наистина, какво търсиш е така нормално се говорим приятелство? В принцип, никога не съм се писал с малки. Да, И аз очаквах, че няма да има наистина малко, защото ти по принцип всеки ден има. сайта, да. И сега като видях, даже тази това е просто. Но наистина са малко. Тя ми беше платила една друга снимка. Виж, замислям ли се, добре, когато се с нея, замислям се, че тя може да се даде. Така замислям се. И като се замисли, според теб, замисли се, че може да кажеш някаква травма, дали само да разбира, че сте ви като знаете какво. Не би много. Виж, момче, вчера 10 нали момче? Да. И замисля се, защото има и такива хора, нали, които са расисти. Не съм правил никога. Не съм казал, че си просто. Представи си някой такъв човек, пише със съвети и тук как ще разбереш? Като вас. Не, разделам между даже не смятам, ако ще така фащам, защото съм виждам с добър човек. Не, аз никога не съм правил такива. Не знам, какво става. Ай, бях в работа и Да, виждам, че се постара и даже изобщо няма се стане, или изобщо няма да разбира, нали? нещо по-долу кажеш. На указанията от вас на електронна почта се изпраща указания. Чакай на Gmail това. Добре, виж. Няма да го знае за нас, но наистина Не знам, така ли правите? наистина не трябва, това не е окей да го прави. Мисля, няма да ти правя нищо, нали? Отговорихме се с добро да се почваме, с добро ще се завършим, нали? Така, само искам да ти прочета едно нещо. Нали? Съответно, ако може. Само да го намеря. По член 155А, новата наредба, брой 38 от 2007 година, който чрез информационна или съобщителна технология или по друг начин предоставя и събира информация за лице, не навърши 18 годишна възраст, за да се установи контакт с него, извършване на блудствени действия, състъпление, пълно отношение, проституция, създаване на порнографски материал или участие в порнографски представления, се наказва с лишаване от свобода от 1 до 6 години и глоба от 5 до 10 000 лв. Извини се, заслужаваш ли там? Изправете всичко по Да. неща, нищо. Няма да стане. Нека и аз ще ви да направя. Какво трябва? Кажи Да ми влезе какво. в Gmail, обаче не ти изпраща в момента, защото не знам. Изтрих ли профил на Google? Добре, така. Аз ще оставя, виж, видите. Да, няма проблем. Аз само да... Смъпи. Виж какво хубаво. Само сабе без? За сабе ми и Gmail. Gmail, виж какво хубаво момченце беше. Не си се заслужава. Ами, човек, момченце... Да, човек, Да, всеки прави грешки. Виж какво красиво е, да мисля, че не мога да го. Окей. Не, аз съм всяка се замисля на вече. Така, разбираме се с тебе, повече такива работи. Ти няма да поиска да направиш, неговата така да направиш. Не, аз въобще нямам никакво. Да. Защото това момченце пък се травмира. Ако разбере, че един ден, след това не разбере баща ти, знаеш, че вече се той синът трябва да излиза. Той излиза с това. Да. Да мисля, че няма смисъл от това. Ти имаш син, жена, които държиш на тях. И те държат за тебе, знаеш. Няма какво... Липса ли ти нещо? Кажи ми, Да ти кажа, не. добре. Знам защо. Караш си хубаво. За какво ти е да правиш това работа?